Здравейте, намирам се в началото на 6-я месец от бременността си и се чувствам чудесно. Дължа настроението си най-вече на времето навън, на слънчевото време, на разцъфналите дървета, на уханието на въздуха. Забелязвам също така, че в последните дни изчезва тази умора, това променливо настроение, което съпътстваше първите 5 месеца. И сега идва спокойствието и щастието. Също така трябва да благодаря на човека до мен, че през този период ми влиза в положение, караме да се чувствам добре, да се усмихвам, да съм спокойна, щастлива, обичана, сигурна. Това, което забелязвам като отрицателна черта до момента за 6-я месец, е, че може би се чувствам малко по-уморена. Ако се разхождам, след 10 на минути трябва да поседна, за да си почина. Задъхвам се по-често. Имам една лека постоянна мускулна треска на краката, която облегчавам с масажи всяка седмица. Също така, през тази седмица направихме малък шопинг. Купихме количка за бебчо. Бях си харесала лилава, но за съжаление нямаше тази разцветка и се наложи да вземем класическото синьо за момченца. Също така към нея взехме и кошче за кола и чанта за мен. Взехме бельо, памучно, подходящо за изпъкналото ми коремче. Както и панталони с ниска талия, тъй като за мен по-добрият вариант е може би ниска талия, защото сега идва и лято, ще е по-топло и няма нужда от този допълнителен колан, който се слага над корема, тъй като отгоре коремчето ще е покрито с блузка, туника или нещо подобно. Сега ще ви покажа и коремчето. Ето го. Продължава да си расте все така в долната част. Но вече определено има нужда от подходящи дрехи. Макар да съм качила само 2-3 кг до сега и то заради самото коремче, се усеща това неудобство долу ниско, тъй като вече старите дънки, панталони не могат да се закопчават. Затова е може би този избор на ниска талия, защото след като родя ще мога да ги използвам отново. Както и това, което забелязвам, че при избора ми на дрехи, пак въпросните блузи, туники, рокли, гледам да са с ластик горе, както в случая е тази туника, т.е. под бюста, за да може сега спокойно да расте коремчето и да не се налага постоянно да купувам дрехи. А сега може да расте до последния месец под тази широка туничка и след което да мога да си я нося като родя, като рокличка. В началото на седмицата също така посетихме и личния ми лекар, тъй като очаквах едни резултати от изследвания. Оказа се, че имам гъбички, което малко ме шокира, но лекаря ме успокои и каза, че по време на бременността това са нормални неща, защото имунната система е по-слаба. Сега съм на 10-дневно лечение с хапчета за прочистване на пикочните пътища. Най-вероятно тези гъбички са се получили от антибиотика, който ми бяха предписали, излизайки от болницата. Но той обясни, че това също е нормално, така че няма какво да се притеснявам. Това, което мога да направя, е да нося свободни дрехи, да не са тесни, да са от естествени материи, също така памучно бельо, да не ям сладко по време на лечението, въглехидрати, тъй като тези неща ускоряват лечението и аз самата ще се почувствам по-добре. Така е хубаво човек да допринесе и той за
оздравяването си, не само да разчита на лекаря. Друго, което забелязвам през 6-я месец, е може би това, че съня ми стана по-дълбок. Не се събуждам вече през нощта да се въртя налява или на дясна страна. Коремчето не ми тежи. Заспивам вечерта и се събуждам свежа сутринта. Също така има 2-3 часа след обяд, които си ги взимам за сън. Но аз мога да си ги позволя, тъй като в момента съм в болничен. И при мен не липсва тази, отсъства тази пролетна умора, която всички в момента изпитват. Аз се наслаждавам изцяло на пролетния сезон. Това са ми наблюденията за момента и ще се видим отново другата седмица.